Третата световна война ще избухне на юго-исток. Русия отдавна подготвя плана си за нападение. Първоначално големият удар ще бъде извършен върху Швеция, после идва ред на Норвегия и Дания. Пророчеството е на брат Адам и от средата на миналия век. Сестра Елена Айело споделя своите шокиращи видения приблизително по същото време. Русия с нейните тайни оръжия ще се сражава с Америка. Италия също ще бъде измъчвана от голяма революция, а папата ще пострада ужасно. Вярвате или не, спекулации или твърдения, подсказани от отвъдното, тези предсказания неведнъж попадат в поле зрението на изследователи, автори и дори сериозни издания. Ще има съвършено нови оръжия. В един ден ще измрат повече хора, твърдят в един глас всички предсказатели на бъдещите времена. В 1914 година е тази, която прави тъй, че след това повече от 25 дори 30 години да има световна война. Казвам здравейте и добре дошли на Пламен Иванов, автор на книгата Третия Рим и Третата световна война. Разговора ни спря точно на Сараево. Нези от зрителите, които са го пропуснали, могат да го намерят на новотопознание.com. Добър ден. Продължаваме Сараево. Стигнахме до там, че епизодът с Украина, войната с Украина е доста пряко свързан с Първата световна война и определих свалянето на Боинга като много повратен момент в хода на тази война. Съизмерим с атентата в Сараево срещу австрийския престолонаследник. Какво ни казва тази карта, която ни помолихте да заредим на нашата видеостена? Това са едни мои, как да кажа, теории, които тръгнаха от предишната ми книга «Империята на времето», при които аз търся връзка между събитията и техните повторения в историята. Това е един много некласически подход. Не знам доколко класическите историци биха го възприели. Господин Иванов, ние сме предаване, което насърчава некласическите подходи. Да, макар че аз съм излязъл от класическата историческа наука, нали, като историк по образование, но в този случай аз ще представя фактите, а нека вашите зрители да преценят кое доколко може да бъде възприето. Така, моята идея беше, че трябва да припомня малко основата, че Рим като не като град, а като геополитическо понятие. Първият Рим, вторият и третия Рим, заедно и с Иерусалим. Това са източниците на сила, на власт, които контролират историческите събития дори, ако щете, и времето. И много от събитията се намират на такива места, че те са пряко свързани с някои от тези градове или с повече от един от тези градове. Това го обяснявах тогава в по-предишното ни предаване, когато говорихме за папата, че пророчеството е дадено в Фатима, град, който се намира на една линия с Рим, Константинопол, т.е. Втория Рим. Втория Рим. Любопитно е, не си спомням дали казах, че ако тази линия се продължи още на изток, тя отива в един много друг любопитен град, това е Техеран. Тоест попадаме в Иран. На тази карта е представена връзката между сваления Боинг и първата и втората и сегашната трета световна война. Както виждате, ако прекараме една линия от Рим към място, където беше свален Боинга, до Донецк, тази линия отива в Сталинград. А линията, която тръгва от Константинопол, т.е. от Втория Рим, през същото това място, където пада Боингът, продължен отива в град Екатеринбург. Така, слушам ви внимателно. Така. Също не е случайен град. Също не е случайен град, както ще видим след малко. Сараево
е на пресечната точка между Втория Рим и София. Точно така. Което е малкия Константинопол, т.е. любимия град на Константин Велики. Точно така. И тази линия минава през Сараево, където започва Първата световна война. След това има една точка, която не е означена. Това е Милано. Това е малкият Рим в Италия. Не знам колко ваши зрители знаят. Той също е бил столица на Римската империя за кратко време. И продължението на тази линия отива също на едно много любопитно място, което тук не го виждаме. Това е град Ла Рошел. Един град в много известен, свързан с цитираната в предишното предаване 30-годишна война. Но сега няма да се отклоняваме натам. Ще се върнем в Донецк и в града, където е паднал Боинга. Както виждаме, град Донецк, който се намира много близо до точката на падане на Боингът и където се развиваха събитията през 2014 година. Та имаше две големи сражения. Едното беше за летището в Донецк, ако се спомняте, между така наречените сепаратисти и украинската армия. А другото сражение беше Дебалцевския котел. Та, този град Донец, който стана символичен... Където обградиха украинските сили, да, и руснаците. Бяха унищожени. Да. Сега, този град Донец, малко хора знаят какво е, кое е старото име на града. Аз съм го записал тук на картата. То е Сталино. Тоест, този град е носил името на Сталин до 1962 или 1963 година, да не сбъркам годината. Тоест, виждаме, че тази линия минава през два града с името на Сталин и през два града с името Донецк, тази линия. Да. Единият е на украинска територия, а другият е малкият Донецк, е на територията на Руската федерация. Ако може да видим другата карта, която е малко по-подробна. Да, ще я видим. Да, ще я видим. Там става ясно каква е връзката на тези градове с самото събитие. Значи Боинга падна при село Грабово и датата беше 17 юли 2014 година. Както виждате, тази дата е записана и при град Екатеринбург, само че годината е 918-та. Сещате се кое е събитието? Разбира се. Това е убийство на царското семейство Романи. Царското семейство. Да. Тоест датата е същата като падането на Боинга. Интересно, че същата дата я намираме при Сталинград. Това е началото на Сталинградската битка. 17 юли 1942 година. Mm-hmm. Така. Знаем каква е и втората дата, но вие кажете. Втората дата, това е края на Сталинградската Точно. Битка. Тя също така изглежда малко не случайна, 02-02, както и да е, но това няма да го коментираме. Mm-hmm. Може би ще попитате, добре, и какво от това, че... Има такива съвпадения. Да, има такива, да. Те са съвсем случайни съвпадения. Дати има 365 дати в годината. Нали? Но... Да. Откъде на къде, пък тук е Крим, Херсон, Севастопол, пък и той съвпада с падането на Боинга. Така, значи за Севастопол ще трябва доста повече да говоря, но в книгата съм описал. Там просто е прието християнство от княз Владимир. Руснаците, нали, Русия е покръстена и той там приема християнство. Сега по повод на Владимир, мога ли да отворя една скоба и да кажа, че не само Владимир Путин носи това име и не само в 18-та година ръководителя на Русия се е казвал също Владимир. Владимир. В момента това име е най-разпространеното в този регион. Забележете, премиерът на Украина се казва Владимир Порошенко. Не. Вие имате предвид премиера, Гройсман. Новия. Владимир, да. Гройсман. Гройсман, новия. Така, новия премиер. Бившият премиер на Молдова се казваше Влад, mm-hmm. Филат. Влад, това е съкратено от Владимир. Новият премиер на Украина също се казва Владимир. Mm-hmm. Тоест имаме едно така повторение на това име, което не знам дали е случайно. Тоест дали тези хора са случайно влязли в историята. Това го оставям така за размисъл на вашите зрители. Аз ще насоча вниманието към едни други политически лица, които са свързани с това, за което говорим.
ако може същата карта да я подновим с, вече с имена, за да видим за кои хора говоря. И ето ги хората. Така, Ангела Меркел. Както казах, споменахме Германия и за това как Русия трябва да бъде изолирана от Германия, за да не се сключи съюз. И войната в Украина, според мен, е точно това средство. Държава, намираща се като буфер между Европа и Русия, която трябва да всее раздор. И по повод именно на свалянето на този Боинг, който идваше от Холандия и беше пълен с холандци, нали, възникна тази криза, въведоха се санкции, отношенията Русия пък въведе контрасанкции и отношенията между Меркел и Путин изведнъж охладняха доста силно. Той Боинга, мисля, че беше номера на полета 17. Точно, това е написано и на картата. Значи, номерът на Боинга, на полета на Боинга е MH17. 17. И сега започваме да разсъждаваме. Каква е вероятността Боинга да падне на 17 юли, датата на убийството на Романови, датата на Сталинградската битка, номерът също да му е 17. И забележете, този Боинг не само загина на 17 юли, неговия пръв полет е бил на 17 юли 97 година. Т.е. 17 години по-рано, на същата дата. Това са едни за мен шокиращи съвпадения, които се нуждаят от някакво обяснение. Добре, кажете ми другите имена, които присъстват. Значи, покрай това събитие никой не отбеляза един друг факт, че 17 юли е рождения ден на Ангела Меркел. Т.е. Боинга беше свален в нейния 60-ти рожден ден, на същата дата. Това никой не го е коментирал. Прахте. Едно също случайно съвпадение. Преди малко споменах Техеран, където отива линията от Рим-Константинопол. Фатима Рим-Константинопол отива в Техеран. А кой е лидера на Техеран? Това е Аятолах. Аятолахът там, който в момента се казва Али Хаменей. Вижте на коя дата е роден този човек. Той е роден също на 17 юли. Само че 39-та година. Годината начало на Втората световна война. Така. Какво прави тук Търново обаче? Нашето родно Търново на 17.7.1393-та. Е на 17 юли 1933-та година. Падаме под властта на Турция. А защо? На османските турци. Каква е причината да присъства точно в тази ваша таблица? Просто това е един мой каприз, тъй като аз съм роден в Търново. А, и решихте да и видях някаква разсъждавате. Връзка, видях някаква връзка между ислямската връзка тук и датата. Mm-hmm. И общо взето намирам някаква връзка между събитията, поне за себе си. Тоест, може би не случайно аз виждам тези събития и тези повторения, други хора не ги забелязват. Яков Сталин. Яков Сталин. Значи връзката тук е с царското семейство. Тази дата в руската история, ако човек я проследи, ще види, че събитията, които са вързани към тази дата, някакси проистичат от края на Романови, от края на Третия Рим в неговия царски, императорски вид, нали? Защото той продължава като Съветски съюз. Точно така, и за това ще поговорим след кратка пауза. Връщаме се отново в студиото. Антон Йохансон, станал известен с предсказанието си за потъването на Титаник и Първата световна война, казва: Персия и Турция ще бъдат завладени от руски войници, революционери ще подбуждат смут и война в Индия и Египет, за да улеснят окупацията на Средния изток и Европа. Руснаците ще завладеят Балканите. В края на 19 век Йохансон пророкува, че Третата световна война ще избухне юли или август, но не уточнява годината и добавя: нови оръжия ще причинят огромни урагани и огнени бури в САЩ, където най-големите градове ще бъдат разрушени. Яков Сталин. Какво прави това име във вашата карта, господин Иванов? Значи, Яков Сталин тук фигурира, понеже фигурира в моята книга, но ако трябва ще се отклоня да кажа няколко изречения, защо той е свързан с тази дата и каква е връзката с изобщо с Романови.
Яков Сталин, както знаете, изчезва при едно сражение в самото начало на войната. След това има слухове, че... Не слухове, а има данни, че той се намира в концлагер при германците. Те се опитват да го разменят срещу Паулус и така нататък. И в край на краища нищо не става. И германците обявяват, че той се е самоубил, хвърляйки се върху оградата на този лагер. И той изчезва от историята. Сега, лично аз смятам, че тази история е пропаганда. Това не е истина. Съшита с бели конци. Да, защото забележете, в времената, когато има кино, снимат се филми. В Германия знаем, киното е на почет, това е пропагандата на Германия. Няма нито един кадър с Яков Сталин. Никой не го е заснел на филмова лента. Има една единствена снимка и може би един единствен кадър, който се е промъкнал тук, там някъде. В момента, в който 3-4 немски офицера разговарят с него при залавянето му. Точно така. Значи има една единствена, може би, снимка или две снимки, но това са снимки, т.е. те подлежат да на фалшифициране. И руснаците твърдят, че тези снимки са подправени. Т.е. личи си, че тази глава е слагана на тяло, чуждо тяло. Шинелът не бил същия. Има много доводи. Който се интересува, може да ги търси в интернет и да ги прочете. Самите руски изследователи откриват несъответствие между това, което пише в досието на Сталин от разпитите му в лагера, с неговата истинска биография. Например, едното разминание беше дали той знае чужди езици, включително немски, или не знае такъв език. Така че според мен тази история не е истина. Истината е, че знае немски. Да, но там се твърди, там мисля, че в... Той бил много добре подготвен. Така. Не е случайен. Така, но аз смятам, че цялата история с неговото пленничество е фалшификат. Разбирам. Това е немска пропаганда. А всъщност Яков Сталин е загинал на 17.7.1941 година. Сега аз нямам твърди доказателства за това, просто интуитивно, защото проследих съдбата на няколко души, свързани с властващата бюрокрация в Съветския съюз по това време, с лидерите, и някои от хората просто се плащат по този начин. Има някаква кармична връзка и на тази дата умират хора, които изкупват вината за убийство на царското семейство. И според мен Яков Сталин е един точно такъв човек. Още повече, че по данни от разследването, той изчезва някъде около 16 юли в тази битка, където неговата рота или взвод беше обграден, попада в обсада. Някои се опитват да се измъкнат и неговите дири там се губят. Затова и съм включил Яков Сталин в моята книга и в разсъжденията за... Тези не са специално за Третата световна война, а за повторенията и съвпаденията в историята. Тук нещо, което не виждаме на картата, е, че близо до Донецк и Грабово има един друг и любопитен град, който се казва Свердловск. На украинска територия говорим. Може би вие знаете, че старото име на Екатеринбург също е Свердловск. Точно. И е кръстен на името на Яков Свердлов, който е един от преките участници в убийството на царското семейство. Някои твърдят, че той е изпълнителя. Изпълнителя се знае кой е на физическия, говорим, изпълнител, но любопитна е историята с... знае се. Да, мисля, че руснаците разсекретиха дневниците на... Поизлъгаха малко. Добре, да не влизаме. Да не влизаме в темата, но това, което... Защо споменавам Свердлов? Защото неговата племенница също умира на тази дата. Тя е разстреляна от Сталин на датата 17 юли, само 47 или 8 година. Сега малко трудно ще се спомни нейното име. Ида Авербах или Райбах, нещо такова беше. Но тези съвпадения са зловещи, господин Иванов. Да, аз това се опитвам да кажа. Нали? В моята книга «Империята на времето» и в следващата съм продължил тази тема, има много такива съвпадения. Включително те продължават да се случват.
Например, много е любопитно, че някои от ръководителите на събитията в Украина са родени на много странни дати. Като, например, 7 ноември. Mm-hmm. Нали? Дати от този род. Така че... Да се върнем на Третата световна война за нашите зрители. В каква степен тя ще очертае нови граници, ново влияние според вас? Какво ще се случи? Какви съдбини ни очакват, ако щете дори? Разбира се, аз не мога да кажа 30 години преди края на войната в рамките на шегата. Разбира се, как ще завърши като резултат, но неминуемо ще има преначертаване на света и преформулиране на съотношенията между великите сили. Света, който ще възникне, може би, след тази война, ще бъде коренно различен от сегашния. Както казах, всяка голяма война завършва с някакъв, да кажем, комплекс от договори. Дали е Виенския, дали е Вестфалския мир, дали е Потсдамската система, нали, който очертава наново съотношенията и границите между държавите и тяхната роля в света. Любопитното според мен тук е нещо друго, че докато предишните войни са се водили за завладяване на територии и на ресурси, тази война според мен се води не за пряко физическо завладяване, а само за контрол. Тоест не си длъжен да владееш нещо физически. Достатъчно е ти да вземаш решенията как то да се използва. Било нефт, било газ, било някакъв друг ресурс, няма значение какъв е. Било дори човешки маси. Контрол. Контрол, да. И това е, може би, е свързан пряко с новите технологии, които възникват. Информационната ера, в която живеем. Това, че всички могат да бъдат следени, всички могат да бъдат контролирани. Нов световен ред? Да, новия световен ред. За това, да. Да, нещо от този род ще се установи. Най-вероятно, Третата световна война, с нейния край ще настъпи новия световен ред. Да, но той какъв ще бъде, според мен, е много трудно от сега да се определи. В тази област са се упражнявали хората на изкуството. Има доста филми, доста литературни произведения. Общо взето някъде там е истината, може би. Но вие сте един от най-ревностните изследователи на темата и би било... нетипично за мен да не ви задам и един кратък въпрос, в който да отбележите А. съдбата на Китай, Б. съдбата на Русия, С. съдбата на Исляма, Д. съдбата на християнството. Виждате ли, че всички тези бяха въвлечени. Назовани, въвлечени, те са действащи лица. Някои от тях ще бъдат жертви, други не толкова. Нека да започна от халифата, защото ми е любим. Добре. Още от предишната тема за папата. Но ми казват, че имаме 2 минути и половина. Ще ни стигна според мен, ще бъда много кратък. Много хора смятаха, че халифата ще бъде унищожен доста бързо. Халифата ще бъде унищожен доста бързо. Смятаха така много хора. Аз смятам, че това не е вярно. Халифатът е един фактор, който ще бъде доста мощен в бъдещето. Освен, че аз го предрекох него от създаване 3 години преди той да възникне, във връзка именно с това, което пише в книгата си. Смятам, че халифатът е една от идеите, които ще се борят за бъдещия световен ред. По-скоро срещу него, за налагане на свой ред. Сега, между Китай и щатите, кой ще победи в тази война, от сега е трудно да се каже. Аз не се наимам да правя прогноза. Но и в двата случая, според мен, контролът ще бъде долу-горе идентичен. Независимо кой, дали ще ни контролират хора, говорещи китайски или хора, говорещи английски. Християнството... Тези зловещи технологии именно се пренесах 100 години напред във времето и си казах, как ли ще се забавляват с нашите... А вие виждате ли хора там изобщо? ...предавания. За мен, и съм го казвал не веднъж, по-скоро са малко био... Биороботи. Био нещо. Да.
Значи в момента исляма е в такъв разцвет и в такова настъпление, че аз не знам дали християнството изобщо ще успее да удържи този натиск, ако това ме питате, нали? Като че ли сме последната християнска цивилизация? Забележете, че Западна Европа вече не е християнска цивилизация. И то от много време. Да. Това, което се опитва да налагат съвременните политически структури там, изобщо не е, няма нищо общо с християнството. И никакви европейски ценности не кореспондират с изконните християнски ценности. Да, и на този фон папата, който е, нали, католик, той просто се отличава. Нещо много любопитно. Папа на конци съм виждал и срещал подобно определение за него, което... Аз не мога да взема толкова категорично мнение по този въпрос, но искам да отбележа един факт. Папата прави много посещения по целия свят. Спомняте ли си за колко време той посети Брюксел? Така. За 5 часа. Да. Той дори не стоя цял ден там. Mm-hmm. Това за мен е много символично. Столица на Европейския съюз, той просто отиде, изнесе една реч и се прибра. А ходи в Южна Корея, ходи в Албания, ходи в Турция, стоя по няколко дни, а в Брюксел ходи за 5 часа. Нека да ви благодаря за участието ви и... Накарахте ме да се замисля сериозно, господин Иванов. Аз съм голям песимист. И аз ви благодаря.